България ви срещаме с кандидат президентските двойки. Днес ни гостува господин Валери Симеонов и Цветан Манчев, неговия кандидат за вице-президент. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Здравейте. Добро утро и на вас и вашите зрители. Защо сте тръгнали натам? Какво очаквате да ви донесе участието в президентската кампания? Защото това е политическо състезание. На това състезание имаме пълното основание и самочувствие да се явим наравно с останалите кандидати, тъй като сме издигнати от решение на политическия съвет на коалиция Патриотичен фронт. Вие сякаш имахте идея за по-широка коалиция. Постоянно сме имали тази идея от 18-та година. С господин Манчев мисля, че от тогава сме в коалиция във всички избори. Призоваваме всички останали патриотични сили да забравят своето его и да не гонят единия процент, за да вземат държавна субсидия, просто да се обединим и да се явим заедно. Тогава имаме шанс да представим тези 7-800 хиляди патриотично ориентирани избиратели. За тия е късно. Да, за тези. Говорим за президентски, така ли? Но по принцип идеята на обединението е заложена в нашата платформа и нашата цел. На какво разчитате? Точно това ни направи впечатление, че всеки Волен Сидеров, ВМРО с кандидат, вие с кандидат Костадин Костадинов, на един и същ клон много кандидати, за един и същ тип избиратели сякаш се борите или не е така? Благодаря, че не употребихте термин от фауната. Че каза кандидати. Да. Да. За клона ставаше въпрос. Да. Аз отговорих на този въпрос в началото, може би. В встъпителните думи малко не сте обърнали внимание. Всеки се бори за 1%. Наистина ли е това? Поне честно го казвам. Каква друга причина да има? Ми то така и вие излизате, за това се борите. Не е така. Запознайте се с изборния кодекс. Коалициите трябва да имат 4%, за да получат субсидия. Не е най-важната субсидията, не са най-важните парите. Не, 1-4. Ако трябва 4 години, може да останеш без субсидия, но не можеш да поемеш риска да оставиш патриотичната общност на България без представителство в парламента, респективно в президентството. Не може, не бива. Защото, вижте, всеки сам се е вкопчил, всеки с неговата си партийка. При повече от перспективи, че малък е шанса да влезе патриотична партия, ако са разделени. Какво ще правите без 1%, като сте регистрирани по този начин? Ще продължаваме да работим за обединението. И то не обединение на думи, не обединение на телевизионни студия, а обединение около този основополагащ документ на нашите партньори от целокупна България, ако обичате, покажете. Това е националната доктрина. Националната доктрина, която определя целите, която определя стратегията за Република България в следващите десетилетия. Тук не става просто обединение за да спечелим изборите, а става просто за една продължителна, упорита дейност по защита на националните интереси. Такава доктрина имат всички държави. Не само на Балканския полуостров, но и в Европа. България все още няма. Сега и Волен Сидеров беше в студиото преди няколко дни и той смята, че след изборите вече ще дойде момента за едно по-така широко патриотично обединение. Той беше в обединение. Беше, да. Аз обаче не си представя много как ще се съберете пак същите хора, някои от които вече бяхте заедно. Много се карахте, трудно вървеше тая общата машина, накрая се разделихте. Вие представяте ли си го наистина? Това е единственият формат на получаването на доверието и достъпа до изпълнителната власт в цяла Европа. Навсякъде управляват коалиции. Някакси в България се беше насадило убеждението, че коалицията е мръсна дума, но сега се вижда, че без коалиционно обединяване няма правителство. 45-то и 46-то народно събрание бяха ялови. Вие какво правителство си представяте в най-добрия вариант? Във вашата представа, кое е доброто работещо правителство след тези избори? Как го виждате? Нека господин Марш. Първо аз искам да кажа по първата тема две думи. След 44-тия парламент някакси патриотичната енергия, патриотичните господаватели се разпиляха. Едните на една страна, другите на друга страна. Това, което ние се опитваме да правим, те се разпиляха като жито в хамбар, както се разпилява. Ние се опитваме да го съберем на купчинки, както сме направили сега тази коалиция, на купчинки постепенно, за да можем на следващите избори действително да направим пак голямата купчина, без която не може да бъде формирано правителство. Това е много важно. А какво си представяте сега след тези избори, парламентарни, за тях имам предвид? Какъв е работещия вариант? Знаете какво показват изследванията? Да, резултат. За сега поне виждаме изследванията какви са.
много трудно. Отново в много фрагментиран парламент с ясни заявки за създаване на някаква възможна аморфна коалиция. Трябва ли да е тя повече или предпочитате вариант, който да е около ГЕРБ, например? Кое е по-доброто за страната? Най-доброто за страната е широка коалиция, в която да влизат максимален брой партии, така че изпълнителната власт да не изпитва затруднения за реализацията на своите цели. Това, дето ДПС го иска. Не обръщам внимание, не следя изявите на ДПС. ДПС няма място в такава коалиция. Винаги сме твърдяли, всички без ДПС. Да, всички без ДПС. ДПС е проклятието на прехода и затова в нашата първа точка на Националния фронт за спасение на България, отстраняването на ДПС от власт, това, което успяхме да постигнем, до голяма степен казвам, в 43-то и 44-то народно събрание. Така че, нека да не анатемосваме ГЕРБ. Нека да бъдем малко по-конкретни, да речем ГЕРБ с Борисов е едно, ГЕРБ без Борисов е друго. Какво е? Вие казват с или без, примерно, Демократична България не искат да управляват с ГЕРБ по никакъв начин. Даже и без участието на ГЕРБ пак, има, пак ще има мнозинство. Но това мнозинство според мен сега, не съм анализатор, но според мен то ще е временно. Тъй като в него трябва да влязат задължително Демократична България и БСП. Това са все пак партии от двата полюса на политическия спектър. И според мен това ще бъде временно правителство и пак ще държавата пак ще влезе в едни предсрочни избори. А вие ГЕРБ без Борисов го лансирате като пример за работещ за коалиция вариант ли? Или? Не, обратното. Какво? Прекаленото тоталитаризъм има в ГЕРБ. Сама по себе си партията, в партията има доста стойностни хора. Аз съм работил с тях. Това са хора разумни, това са хора с биографии, но те до голяма степен са задушени от, от тази вътрешна диктатура и от този тоталитарен режим. Бях свидетел, когато решение на Народното събрание бяха променени заради мнозинството на ГЕРБ с едно телефонно обаждане. Буквално след два дена се взема обратното решение. Това не е нормално. Тук опозицията е права да критикува, че парламентаризма беше сведен, беше до голяма степен погазен. Това не е истинската демокрация. Истинската демокрация предполага едно разделение на властите. Да, ма бяхте вътре в тая власт, виждали сте тия неща и не искат се излезе и някак сема той беше лош. Вие сте вътре в нещата. Много добре знаете кой в най-голяма степен критикуваше Борисов и в събранието, и в изпълнителната власт, когато бях. Никога не съм прощавал грешките на Борисов. Но си управлявахте заедно, да. А това, не сме управлявали заедно. Не сме управлявали заедно. Да, защото като вицепремиер, аз имах 6 човека, с които работех. Кабинет. Това ли е управлението? Коалиционен партньор. Има ли сме? Като е вицепремиер, човек участва в управлението. Не, никога не сме били мълчалив и безкритичен коалиционен партньор. Напротив, винаги сме се противопоставили. Например, ето мога да ви дам един... Първият вицепремиер, който не е управлявал господин Симеонов. Е, това е... Бил вицепремиер, но не е управлявал. Да, все пак, нали, да се уважаваме в това съдимо сме дошли си пак за подигравки. Мисля, че в ресорите, за които съм отговарял и извън тях, съм свършил полезни неща, които ми дават самочувствието сега да се явя като кандидат за президент. Защото оградата нямаше да има, ако не беше последователното изграждане на оградата, следение, контрол и финансиране. Нямаше да има повишаването на пенсиите два пъти. Нямаше да има реалната борба с големите картели и с олигарси. Най-опасните личности на прехода, говоря Васил Бошков. Тая борба е започна в 18-та година. Господин Симеонов, 17-та година. Управлявал сте. Така, управлявал съм така. Да. Но смятам успешно и в полза на държавата, защото винаги държавността е била по-важна от коалицията и е била по-важна от ГЕРБ, Борисов или моите коалиционни партньори. Те също не бяха пощадени. И аз мисля, че ако погледнете в исторически план, ще видите, че никога не е спестява на истината и винаги държавността е била на първо място. Добре, много ви благодарим. Продължаваме предаването.